Здравейте! Днес ще поговорим за набирането, техниките на набиране, различните видове и защо го правим. Набирането укрепва мускулатурата по гърба. Имаме широк гръбен мускул, видни мускули, които са при гръбнака и мускули, които са отзад между лопатките. И така. При набирането важно правило е раменния пояс да е стегнат по време на изпълнението. В смисъл, стои раменния пояс стегнат. От тази позиция почва да набираме. Целта е да имаме една стегнатост на мускулите, които са около рамената става, за да бъде стабилизирана тя и укрепена. Значи не е така. Целта е да сме стегнат раменния пояс и от тук изпълняваме горе издишване. Значи, широкото набиране, било то пред врат или зад врат, е повече за широкия гръбен мускул. Имаме и тясно набиране. То се използва с подхват, се изпълнява. И пак. Не изпълваме до край, не сме в раменния пояс и спираме пускането някъде до тук. Това не е добре. Така е добре. Долу вдишвам, горе издишвам. Смята се за изпълнено повторение, когато брадичката е над лоста вече. Има още един вид набиране. Той е повече за тук тия мускули, които се изглеждат като лека зъбчатка. То се изпълнява или с такъв хват, или едната ръка отпред и после се сменява. И така. После сменяваме и пак няколко повторения в едната посока и в другата. Това е окей за хората, които могат вече да се набират. Има хора, които не умеят. За тях започваме с някакъв нисък лост или пък съпровираме под маса и използваме нея. И правиме половинки набиране. Подхват може да бъде за мускулите между лопатките. Също може да е надхват с широк хват. И пак. Част от тежестта се поема от краката. Като стигнем на ниво, да речем 25-30 набирания с улекотена тежест, тогава вече спокойно може да преминем на набирания от вис. Може да си помогнем, ако имаме тук нещо, на което да стъпим. В случая, например, тук и част от тежестта ви се поема от краката. И така, приятели. Здравата мускулатура отзад на гърба благоприятства за правилна стойка, с добра осанка, естествено за красотата. При добрата осанка имаме добро поддържане на гръдния кош, което не натиска диафрагмата и не притиска вътрешните органи да работят под напрежение. Така сме изправени, отпуснати, всичко работи.